Здравейте, приятели! Както виждате, товарството излязна и свършва след цели 31 дена. Тук също го има 2 vs 2 чалендж. На 3 победи печелите 10 джема. На 5 победи печелите една епик карта. Дано да е екзекутора. На 7 победи печелите 2000 голд. И на 9 победи печелите един Magical Chest. И аз тук съм Magical Chest. И тук е много интересно. Даваш 460 джема, колкото за един Giant Chest, и със сигурност вътре ще ви се паднат бакс, което е много интересно. Но аз нямам джемове, а и без това те влизат след 7 дена, така че ще ми се падне със сигурност. И няма ли играя всъщност? Вие знаете както тук на... И свърши след 31 дена и 20 часа. Ами да, това беше за днес. Чао и до нови срещи!